Най-голямата нужда на сърцето не е да бъде харесано, а да бъде разбрано. И ако говоря на езика на сърцето си, то би звучало така. Търся души, с които да се срещнем истински. Търся хора, с които да споделям език, който не се чува, а се усеща. Защото е рядкост. Рядкост е да срещнеш човек, с когото сърцето ти говори същия език. Почти невъзможно е това да се случи два пъти. Но някак си, въпреки всичко, аз ги намирах. И не бяха един или двама. Изпратих думите си в тишината, без да знам дали някой ще чуе. Без да знам дали някое друго сърце ще отговори. Но отговор дойде. Не един, много. Повече отколкото съм си позволявала да мечтая. Сърца, хора, истории, свързани от невидима нишка. Такана от думи, чувства и човещина. От всичко, което съм научила за любовта, едно знам със сигурност. Най-голямата форма на обич е да бъдеш чут и разбран. Затова благодаря ти, че си тук, че си позволи да почувстваш, че направи място за истината. Моята, своята и чуждата. Аз съм Алис, от Нова Инсайт и до нови срещи!